хора от YouTube. Искам да ви кажа нещо. Благодаря за тия 1000 гледания, които сте ми дали и които аз ви обръщам внимание. Заради това ще ви помоля да ми кажете на коя игра да играя или да снимам и те подобни, но да не са силни. Да, сега да се обърнем към темата. Много ви благодаря за тия 1000 гледания и коментарите, които сте дали, които са се абонирали, много им благодаря, които са коментирали и са харесвали клиповете, също им благодаря и други неща, но да. Мерси за отделеното време, че сте гледали клипа. Благодаря за 1000 гледания и продължайте в същия дух. Чао!